Добър ден! Аз съм Петър Василев и тук съм дошъл... Лидер съм на партия Пряка демокрация, председател съм на община Боло на Пряка демокрация. Като такъв защитавам свободните хора от община Боло. И във връзка с това и с тези и с това обвинение за че съм убедил Георги Александров, тук излизам да си кажа всичката истина и само истината. Само две думи. Петър Василев е от село Мламулово, а преди няколко години началото на селото беше Александър. За кмет на селото, да. 20 години. 20 години кмет на селото беше. Името му как беше? Георги Александров. Георги Александров. И вашата битка с него е доста стара. Сега сте подсъдим заради изявления срещу него. Не, аз нямам никаква битка с никой. Аз имам неща, които искам да освободим първо, да говорим за хората, които няма никаква институция, която да ни защити. Mm-hmm. И мене, и собствениците на земя. Да, на черешарника да вече го няма. За тук на книга, черешарника го няма, обаче господин Василев носи един документ с неговите собственици. Нали така? Точно така е. Този документ е такъв, който... А черешарника изгоря. Който окръжния... След сигнал окръжния... до прокуратурата. И след досъдебно производство срещу същия кмет. По силата на този документ кмета е станал арендатор. Договор за аренда на земеделски земи на черешарника. Да. И арендатор е, тук е списъка самия кмет. Собствениците на земя. Договорът е сключен на 14.06.2016 между собствениците и кмета. И кажете сега какво става. Този договор... По този договор той е осъден 6 месеца да затвор. Тука, на първа инстанция? Първа, втора ли е? Съда си го... Да. Той е тук, пише в този договор неща, които са се неверни. Тук няма да ги четем на тия, където са арендатели. Тук той, Георги Александров, е упълномощил тук Чавдар Любенов Йорданов, неква Фария Био Касулт ОД и арендатор Деница Димитрова. Но тези хора всичките, договора пише, чакай тук да го вземам да го видим. Тук са всичките имена, не всичките, те има още, общо са 750 декара. Тук има по-отделно на всеки, ето, например, мога прочетем един от тех, арендатори се задължават да представят на ден временно така. Има една Радка Христова, която е много често спомената, по-отделно договори. Тези договори не са сключени с собствениците на земя. Тези договори не ги знаят даже тия собствениците на земя. По този ЕГН-тата верни ли са? Много от тях са подписани. Подписите не са ли техни? Това нещо, всичко, което аз го казвам, не е моя работа. Това е работа. И няма ли в България институции, няма ли кой да се вземе и да се докаже какво става 700, с... Да, декара, 750 декара. Може ли тук... Искате да кажете, че тука... вие сте имал срещи с тези хора и те са ви казали, че подписите им накрая, да, не са техни. Че имам... Те всичките са Агна, Радко, Петко, Пламен, Димитър, Виолета, Йордан са от село Мламулово. И те са ви съобщили, че не са се подписвали да си дава черешарника, така ли? Да. А с този документ някой е взимал субсидии. Тук си пише, ето ги, отдоле колко декара земя е подписа за колко тел. Mm-hmm. Са извадени всички сведения. И някои хора са печелили субсидии, нали? Да. Цялата работа. Пак трябва да се провери. За две години ли са до сега зиме. Но тук трябва да намерим, че договора между тези хора и
и арендатора, арендатор е за 15 години. 15 години няма такъв договор. Договор има за една година само. Да. По този договор, интересна работа ли, беше това чудо. Кое? За 15 години. Добре, добре, за 15 години вие сте го видял. И аз, какво искате да кажете? За това означава 15 години собственика на земя няма такъв да подпише такъв договор. Защото има един договор, а друго постановление ли, закон ли, минат ли 10 години и земята не му ли се обработва, не се ли грижи за земята, губи давност върху земята. И сега се обръщам към всички мламовци. Това си е вече ваш проблем. Щом не желаете да си възвърнете земята, тя ще останете без нея. Това закон е за 10 години. А тук има, пише, че 15 години те ще е договора им за 15 години. Mm-hmm. Това означава, че между тази земя ще се стане собственост на арендатора. Но интересна работа, къде беше това? Добре, оставете. После, какво друго искате да кажете? Предупреждавате ги, че ще загубят земите си. Полза на кой? Ми те са вече, щом не взимат мерки и не желаят да кажат, да си докажат и да си търсят земята. Ако вие твърдите, че този документ е не истински, така ли? Според това, което... Този документ... Аз не искам, не съм нито адвокат, нито съм юрист. Това документ трябва да институциите да си го... Той е прегледан този документ. Mm-hmm. И затова са го съдили 6 месеца. Но окръжният съд решава с адвоката. Адвоката ли ги измисля неговия? Не знам, че договор е имало между арендаторите и Георги Александров за черешарник. Черешарника няма нищо общо с присъдата. А те са измислили черешарника и го помилват. Това е истината. Това е истината между собственици на земя и арендатори и Георги Александров. Но Георги Александров, нали, е завършил висша комунистическа школа, може би там са го научили, че никъде да не се подписва. Насекъде, а той няма подпис този документ? Не знам. Yeah. Насекъде. Тук е подписано някой без име, без нищо накрая. Ето го, тук арендатор, само е драснат един подпис. Е, пише Чавдар Йорданов. Не, това са те, собственица на земя няма никой подпис. Само едно драснато. Ето къде пише арендатор или пише? Къде беше? Ето арендатор. Само един подпис има и друго нищо не е. А арендатор кой е? Арендатор е упълномощеният от Георги Александър Чавдар... Не, тук пише Деница Димитрова. Да. Няма го Александров тук. Нема, той го няма, той е упълномощил. Ето го Чавдар Любенов Йорданов. За арендатор Деница. За всички, а отгоре пише за всички арендатори, арендатели. Така додатели. Арендодатели, точно така. Само ето го подпис, само един подпис има отгоре. Да. Ето го, само един подпис, където е сложен. Еми, добре, а тук пише какво пише отпред? Кмет на селото. Кмет на селото. Ето го, където е упълномощил това. Той е упълномощил Чавдар Любенов да го представлява него. А, така. И това не е моя работа, това е работа институции. Има. Няма ли по един прокурор да се самосезира? Но тук вече по това е осъден. По този документ. Но другите неща... За земята, фактически им казвам на жителите, тук има и даже от мало село и от Бол долу има, да им кажем, че ако още една-две до края, това е 15-та година този договор сключен, ако още до 20, това са
9 години, още една година, ако не си потърсят земята, ще останат без земя. Добре. И през Турско са се запазили хората живята, с това са поселата са живяли. Сега знам кой ще стане феодал на тая земя. Но тук за това нещо имам ги документите. Тук ще кажем за Георги Александров, тъй като обещах на предишното предаване, че ще говорим за него, за това, че ме е обвинил за 5000 лева. Ще кажа, че този човек, айде човек, другар ще го кажем, че може да го видим за друго, ако не кажем. Този другар целият му живот е преминал на стола и за бюрото. Той е 20 години като кмет, като директор на Дези Дупница. Не знам какво е работил, що е работил, но знам със сигурност, че в Мламово се издигна един палат къща, която всеки може да я види. Апартамент в Дупница има. Така ли? Да. В София има апартамент. След като директор на градска търговия. За други неща не мога, много неща се слухове се носят, но аз не мога да говорим, защото нямам доказателства. И пак ще ми завежда дела. Затова искам да кажем, че последните няколко години Георги Александров развиваше търговия в Мламово като кмет на селото и чрез неговата власт изкупуваше къщи и ги продаваше, може би пак с поставени лица. Пред нотариус не мога да докажем и не знам кой е подписвал, но договорът има, къщите са в Мламово, собствена земя, живеят повечето в тия къщи. Може да докажат и да кажат с кой е сключен договор, колко. Даже имаме един случай с една, няма да я кажем, тя, вика, кмета ми продаде много хубав парцел, в някаква много хубав местност бил. Това, тези неща доказват, че този човек е облагодетелстван. Има ли лиценз като да води тая търговия, плащал ли е данъци за тези къщи, където ги продавал. Тези неща всичко трябва да се докаже. И какво излиза накрая? Че той не е виновен, собствените земя са си без земя, а цялата аз излизам виновния и аз съм потърпевшия с обвиняем за 5000 лева в съда, в Дупница. И тук мога да продължим да говорим, ние сме 157 кандидати за народни представители. От тия 157, 150, ние сме 5 от пряка демокрация, 151 са останалите. Но най-интересното, че може би съм единствения обвиняем в съда с призовка. Вие сте подсъдим, а не сте обвиняем. Подсъдим, точно така, в съда и също време съм кандидат за народен представител. Може би Кюстендилска област от тези народни представители само съм аз. Може би и с цяла България съм само аз. Да. И сега... Той за какво се обидил? Моля? За какво се обидил и ви е дал подсъд? За клевета или за обида? За комунист престъпник, че съм го нарекал. Така ли? Да. Еми и сега толкова говорих да... Сега комунист, тогава другарче го викам, не комунист. Но за престъпник доказвам с документи, с всичките неща, съда да взима решение. Той казах от предишните предавания, че 4000 лева ме осъди. Осъди ми, че ги нямах тия документи. За същите думи. За същите думи, пса пак иска пари, пак наново иска да му осъди. Може би може да използва тия 5000 лева да раздаде на арендаторите, че не е давал нищо, нито аренда, нито може да ги използва за тази цел. Но
Това е за него толкова да говори. А в мамо казвате, че има хубава и голяма къща. Колко хубава и колко голяма? Ими, сега къщата е да му е да се живее спокойно в нея, нека си живее, ама. Но сега... Не съответства на доходите ли? Това искате да кажете? Да, казвам, че... Искате да кажете, че го дадете за конфликт на интерес? За какво? За доходи придобити по някакъв друг начин, а не по честен път ли? Еми, откъде са тия пари? Много, аз го казвам много простичко. Откъде са тия пари? Сега той е бил само в канцелари, само е бил тия длъжности, къде е изпълнявал, с тия заплати. Може ли два апартамента, сега съм чул и за други апартаменти, но не мога да ги кажем и да го доказвам и няма да ги казвам. Но това са... Но ще дадете сигнал за проверка на имуществото. Никой не му е търсил сметка за това. Вие ще дадете ли такъв сигнал? Еми, аз го давам. Това и да си, нали, че сте роднини с Иван Гешев и че имате такъв план? Това е... Роднини съм, проверих, да. Бивши главен прокурор. Сега за адвокат, така чух. Еми, ще се наложи. И да хващам за адвокат, не виждам да ме защити. Аз не искам мене да защити. Да защити това нещо, което говорим за истината. Да говори той, да защити истината. Гешев е от селото на жената. Жената е от на село... вашата жена. Моята жена, да, тя е от село Мирково. От Мирково. Сега разбрах и от нея, и от роднини там, и по телефона там съм. На едно семейство съм ги венчал, децата съм кръстил, имам роднини, имам бълда, за да живея още в Мирково. Кметицата ми е приятелка, така да се каже, от 90-та година почнахме заедно в СДС. Цеца Йотина се казва. Познаваме се много добре и сме така близки, да се каже. Но за Гешев може да кажем, че той е живял на центъра на селото. Баща му Стоимен се казва, дядо му, като бех сервитьор на Ханче Мирко, беше счетоводител в Селкоп. Заедно работехме се едно, така да се каже. На баща му брат е бил охрана на президента. Баща му е бил в КАТ в София. На президента кой? Еми, на кой не можах подъчно да се интересувам, но някой от президентите. Същия Гешев, нещо от към жена му, разбрах роднините там на жената, са нещо като сатощина са били. И повече за него нямам, той е много по-млад от мене. Може да е посещавал Ханчето, може, но горе-долу. Но сте решил той да го поканите за адвокат? Еми, ще взимам мерки, аз не мога, аз не съм намерен на улицата. Да прекарваш баймето си във... Сега какво е? Комунистическо време ли е? Аз не мога да разберем. Къде са тия служби? Колко пъти вече се явявам тук четвърта власт и говорим толкова в YouTube почва от мене, а няма никой не се сезирал, нито прокурор, никой нищо, за да разбере. Ми, те има достатъчно работа. За цялата му дейност. Те не могат да смогнат. А сега с мамово да се занимават. Еми, сега що да се правят? Като там местните хора нямат интерес да си търсят правата. Не за интерес. Ето сега, като четат някои, като се разкажат на другите, като видят, че аз съм един път осъждан, сега втори път пак съм. Ма те са оплашени хората. Това е политическо моето. Тия призовки преследвам. Са политическо. С това, като прочете, о, чакай бе, то пак ще го съдат. А той се е хвалил на площада на селото, че пак ще ме го осъди. Да, ще си изкара спокойни старини, ще се събере около 10 хиляди лева за това съм за няколко него пари. Това съм. И тези хора ги е страх да се търсят правата. Викат, ние ако тръгнем да се търсим правата, може би и нас ще ни постигне тази съдба. И това... Не са ли защитени тези хора? Няма, но никой не ги защитава. Говорих сега тук с един, че тук, например, Пламен
Богданов Йонев, той го убиха. Убиха го? Да, той го убиха го. Тук излиза много пак интересен от тази ситуация. Кога го убиха? Че той беше на делото и той беше доказваше, че не е подписвал никакъв арендаторски договор. Че убиха го някаква циганка престутка. Била му вкъщи, така излезна, даже имаше и гласност във вести, насекъде, че тя го е убила. Как? Някакъв нож ли имало на масата там, това такова нещо. Проститутка го е заклала? Тя го да... Кога? Еми минаха години, нам колко години. След делото неговото е... Една-две години може да има. А той всъщност каза, че не се е подписвал и не е давал земята. Той беше свидетел. Свидетел, срещу него. Срещу него. Тук има двама, които са починаха. Ето, тук има един Райчов, Сергиев Спасов, който и по Нова телевизия го даваха тук, когато тая... Той се молеше на съдия, на жена беше съдия тук от Дупнишкия съд, молеше се да присъства и да си иска си човека земята. Аз не съм подписвал нищо, 20 декара, вика там, горкия, плака. И не го допуснаха, и него да се оправдае. Още едно, един тук, Йордан, и той горкия от рак, той почина, двамата вече. Вече излиза, че тези, като ги гледам тук е генетата, и тези хора, един по един си отиват и си остават. Земята с... Те са възрастни хора. Възрастни хора. Некъде. Та тук говорих на тоя, където иска да кажем Пламен с сестра му. Тя вика, така е, аз обясних и всичко, че ако не вземе мерки, ще стане без земята. Че брат и нали, бил на делото, тя знае тия неща. На делото не трябва да казвам на тия неща, че те веднага ще обработят да плашат да не се яви на делото, че видиме тя дали ще дойде тя. Но какво има толкова аз да се защитавам аз? Нямам нужда нито от адвокат, нито от нищо. Провери се, доказа се, 4000 лева ми ги взеха. Сега ми искат 5. На тия 5000 лева колко ще излезе? Колко ли на наказания, че ми сложат, че станат сигурно 10 000 лева. Ими аз какво трябва да правим? Трябва, или трябва да се защитавам, или да му подарим къщата и да си отидем по чужбина при децата и да забравим, че има България и че има че тук съществува такава държава. Така излиза. Може ли те да... Какъв кандидат за народен представител? Освен единствения изход е всички в Кюстендилска област да гласуват за мене и да променяме и закони, да променяме и да се бориме срещу... Това е комунистическа мафия, казвам го. Нека ме пак съди. Нека ме пак... Тук имам Дупнишкия съд, едно друго. Ще го прочетем. Ако може да не казвате квалификации, ще бъде по-добре. Само от фактите ще е най-добре. Еми добре, няма да ги казвам квалификации за всеки. Но тук има едно дело, пак много интересно. Като бях председател на Конституционния съвет, за да му осъдат и да не участвам в... Защото тогава беше като те осъдат, нямаш право да участваш в политиката, като да може да си в политическо лице. И тук... Това е началника на, беше тогава на следствия отдел в Дупница, Атанасов. Прокурора беше Начев. И Атанасов ме вика в следствието тук в града и ми чете, че тук едно лице, което не е нужно и да го споменавам, съм му дал един фургон, на тоя фургон, те беха два фургона, които съм ги, от МТС-то съм взел и трактори, тогава ги получих да ги давам на хората на тези, които са собствениците на земя. И тук Атанасов ми чете, но чете ми качели дявол, чете Евангелието. Не ми прочита, че тия два фургона съм
вземала, дал съм му по-скъпия фургон, а съм му дал на цена по-евтиния фургон. Но той не знае ли и иначе прокурора и той, че ние като ликвидационен съвет имахме право да взимаме решение да намаляваме и да увеличаваме цените на комисията, която определила делови капитал на собствениците на земя. И тук се обвинява в злоупотреба. И тук ме обвиняват и ме осъждат. Накрая пише размер на 10 лева. Но аз имам... А това е глоба. Административна. Да. Не знам каква е глобата, но ето тук отзад, некъде къде го имах, пише осъждано. Лицето е осъждано. За вас? Да. Това означава, че аз като осъждан тогава нямах право да съда то, защото отбовал другарите, единственото ми беше спасение да се обръщат към Дупнишкия съд и да ме анулират от политиката, така да се каже. Друго за... Ето, присъдата се прочетох на предишния, че 6 месеца, но това е тук пак повтарям, в името на народа, тук пише, че... На втора инстанция, кюстендилска, по т.е. последна, той е помилван, няма присъда. Няма присъда. Yeah. Е, те са го помилвали, точно това искам да кажа. Но на първа има. Но въз основа на какво са го помилвали? За някакъв черешарник, който няма нищо общо. Той черешарник, тия череши са толкова стари и такова, те може би казах и на предишното предаване, че запалиха го. Кой го запали, какво стана, черешарник изгоря. Може би... А кой взимал субсидии от него? От него да докажат институциите. Вече не мога да всичко да казвам и да обяснявам, защото има си институции и да си го почнат да си го разследват пак наново, ако трябва. Аз като председател на Пряка демокрация мога да кажем, че единствено спасение от всички тия неща да смениме системата, да станат хората свободни, да имат права някакви, да използват своите права. Това мога да кажем. Вече ми за... А какво предлага вашата партия, като говорите така за промяна на съдебна система, на законодателна, изпълнителна власт? Какво, как смятате да промените тая... системата в България. То е толкова просто. С три бюлетини. Излизат 60%, където до сега не гласуват. Гласуват за Пряка демокрация. Измитаме ги всичките от парламента. Те са, казвах и преди, те са си партията БКП. Те са се разделили на имена, на Промяна, на ГЕРБ, на ДПС. И се виждат резултати. Ако искат пак след 2-3 месеца на избори, пак и ние ще си ходим, и ние обикновените хора само на избори, а те през това време всеки знае и до сега дава на гласност какво са правили. Добре, друго да кажете, господин Василев? Друго, сега в момента вече тук малко се така... Не може да човек спокойно да ги говори тия неща, но какво струвам, какво правим аз лично съм панай, черната овцата, постоянно да съм в съда, да му се не види в белята. Може би единствен ли съм в България да казвам истината? Няма ли вече кой да каже истината? Няма. А пък това е интересно, че нямам институции да ме защитат. Мене и така излиза. Ето, ние бехме тук уж СДС толкова лидери, които са в София, да говорим и за тех. Дойде време да кажем и за тех някои неща. Това е, например, Дупница, забравили ли са го, не знам, но това е Боби Миланов. Боби Миланов тук в старата гимназия, горе на етаж, старата къща, ние го избрахме
за координатор, нещо като координатор. Аз тогава мислих, че това е куриер, който ще ходи до София, ще донася почтата. Но Илия Лазаров, който ни беше тогава координатор. А сега е кандидат за евродепутат? Сега не знам, но да. Знам, че е секретар на Румен Христов да. В ГЕРБ-са. Той е Илия Лазаров и имам голема история с него. Той ми произнесе и това име ми го каза Супера, където ми казва Супера. Пепи Супера. Да, Супера. Той го измисли. Този човек... Баща му е бил, разбрахме и на него цялата биография, баща му 30 години при Тодор Живков е бил посланик в Италия. Той се, или Лазаров се е казвал, сега... Живеят на Витушка, имат имоти. Имат, ние бехме тогава, София. Си говорихме с него, ходих при него, казваше си, земал си, той си е земал тия... къде са, има на Витуша собственици. Да. Тя си ги получи. Но интересно, че тези хора, например Боби Миланов, не искам да кажем, не съм му броил парите и не съм продал, но знам, че разполага с много средства. Той беше координатор на Бургаска, на Хасковска, на Ямболска там. Беше в борда на директорите в Нефтохим. Сега знам, много хора са ми казали, че е имал мезонет, имал двама адвокати, праща един адвокат от тия, поне безплатно, аз нямам за пари. За вас ли? Кое? Приятели ли сте още с тех? Моля? Още ли сте приятели с тех? Те са служили заедно между Боби. Ама вие сте приятели с тех? Не, нямам никакви връзки, отдавна, много отдавна. Еми аз как че съм... А защо ви каза супер? Защо така каза той Илия Лазаров? Защото идваха, като идваха в Болдол, аз бех на супера и той е певеца, къде пееше тия... А смисъл тия... какъв супер? Магазин ли? Не, аз супермаркет. Че Болдол супера се викаше магазина, който супермаркета, където бях 5 години. Хранителни стоки. И тогава... Или Лазаров и Кръсти Пешо супера. Да. И тогава идваше и той беше горкия много гладен. А коя година беше? Еми 90-та, 92-та, mm-hmm. до 95 години от... Mm-hmm. Зората на демокрацията. Да. Е, и там мен ме уволниха. Вие тогава бяхте лидер на СДС, нали? Председател на СДС. Заместник председател бех на СДС. А кой беше председател? Председател беше един, го поставиха, фиктивен Илия Лазаров, почина в Италия. Той беше там нещо. Съименник на Илия Лазаров от Бобов дол. Не, така му е съвпадение на имената. Да, не, да. Няма точно нищо. Съименник, да. А супердържавен ли беше? Супер държавен, но аз го бех окичил целия и знамето бех тринал на СДС. Mm-hmm. Другарите от общината се чудиха какво да се справят с мене. Там е, mm-hmm. пратихаме един път и един се качил и го беше свалил от супера. Мене ме уволниха с заповед от общината, не директора mm-hmm. на градска търговия, да ме, нали, mm-hmm. да ме уволни. Уволниха ме. Еми сега... Има структури в СДС, благодарение на Миланов, СДС все още съществува в Дупница. Не, това са глупости, СДС. Няма никакво СДС. Има двама съветника има СДС в Дупница. Значи все пак съществува. Някой знае ли им програмата, платформата, какво? Над 1000 човека гласуваха за тях. Аз лично се познавам и с Румен Христов. Mm-hmm. Румен Христов, има му и телефона, говорил съм с него. Той тук Костадин, председател на Общинския съвет, като беше председател, покани да влезнем в АДСС. Аз като разбрах, че Илия Лазаров е секретар на СДС, не мога да отидем при такъв човек, който... Нямахме, разбрахме, че той много неща ми навреди, ама тук не е местото за това, прави партийни работи, няма да ги говорим. Но интересна работа, че Боби Миланов е плакал даже пред мене. Спомням си, той катастрофа имаше нещо, операция го приха, други неща. Също мога да кажа тук, че аз запазих на община Болово още в мене печата на СДС. Да пазим го и на Никола Петка в печата, но не можах да запазим седесарите. Много от тези седесари напуснаха държавата. Тук, като имаше
които бяхме седесари, много редко останаха и вече ги няма. Не, починаха много. Да. Но това е интересна работа, защо тези хора, казвате, приятели сте, аз не, как че имам връзка, те, той беше, депутати бяха mm-hmm. в парламента пък. Да. Но накрая искам да кажа, ако бяха... И сега седи се ми заместник министър, Сукалински. Кой това? От Благоевград е заместник министър. От СДС? Да, СДС. Не знам кой е. Той е, но... Той е областният координатор, май не. Не ги знам. Аз не се интересувам за тях, защото знам, че не имат нищо общо с това, което започнахме борбата. А сега има ли добрака демокрация в последователи? Намирате ли хора? Последователи трябва да са целият... Всички избиратели, 60% и всички да са... Вие предлагате да се гласува с 3 бюлетини, както за депутати, да, така да, за магистрати. Да, да. Абе да се направи така, че да са власт, не да един... Еми ето сега, да един да командва като... Ето сега по интернет го гледам Борисов, са, например. Mm-hmm. Ама то земята се тресе, като почне да говори той. Кой? Борисов. Той като там на избирателите два, тоя глас, това чудо, па ти се разтреперваш и не можеш да ли гласуваш за него. Ами... Тодор Живков ряпа да е пред него. Той. Не ви харесва ли начина на гласа ли? Не, въобще той... Удебеление тембър ли? Не до харесване тук. До... Не ви допада ли? Не ми... Тембър. А, на мене въобще говорим за как... Начинът на изговаряне, да, mm-hmm. той си пак възвърна това, което започна, което даже и аз съм гласувал за Борисов на времето, че той така бе също говореше, че край, всичко се променеше, всичко mm-hmm. че промени се, де. Mm-hmm. Ние сме си пак доле, а пътет си знаят всички хора какъв е начин на живот. Mm-hmm. Накрая мога да кажем и друго. За реституцията ставаше въпрос. Реституцията трябваше, ако бяха гласували този закон за реституцията, да. Нямаше, знаеме какво беше преди комунистическо време. За да почнеш милицията, трябва да си комунист. За да почнеш в съда, прокурор, съдия, трябва да си комунист. Смениха ли ги тези хора? Реституцията беше да ги смени всичките и нямаше да се закон за конституцията. Като останалите страни беше да тръгнеме. Бехме да... Но нещата се възвърнаха, няма. Демокрация, каза го, няма в България. И така, но на базата на това решение, което е на Кюстендилска окръжен съд, нали го виждате какво пише тук, за вашия опонент, този Александров, не му беше името. Георги Александров пише ясно в името на народа, че той всъщност не е осъден. Нали? И затова на първа инстанция, ако той пише, е осъден... Тук пише, друга... че се е признал за виновен. Да. Признал се за виновен и тогава го помилват окръжно. Точно така. И го помилва. И затова трябва да му се извините. На него да му се извини? Да. И да се аз съм се вразумил вече. Да. Да му се извиним. Освобождава подсъдимия от наказателна отговорност и му налага административно наказание глоба в полза на държавата в размер на 1000 лева. Освободен от наказание, той е невинен. Ето така пише. Сега трябва да му се извини. Той е освободен от наказание. Отменя присъдата. Това е, трябва да кажете... Той е освободен от наказание. Да. След 1-2 години ще бъдат и собствени земя освободени от земята си. Да. Всичко ще бъде освободен. Само аз излизам горкия. Да. Виновен за всичко. Заради, и заради решението осъди, на съда. Пак за да плащам. Не, няма да ви съди, ако ви може би кажете да. Признавам, той е невинен. Аз да кажа, какво значение има аз да Има да не ви съди. Да спестите 5000 лева.
да му кажем, че е невинен. Да. Па аз 100 пъти ще кажем, че е невинен, да не ме съдат. Но тук има документи, има доказателства. Ема не, след като не е осъден, значи не е осъден. Това е. Не, ми нека е така. Аз не мога, не съм съд, не съм съда го така решават. Да. Но като се лишат хората от земя, кой ще каже, кой е виновен, кой е невинен? Как ще стане? Тия закони не са в сила. Еми има житейска истина, има съдебна истина. Може ли съдебната истина, по силата на съдебната истина, той е невинен. По сила на житейска истина, някаква там. Аз нямам общо, не съм съд, не съм, те са си го освободили, те са си. Освободили са го и той не е престъпник. Знам, но той е престъпил закона, но... Но съда го оправдава. Казва, добре, щом вие за първи път, няма проблем. Ми, щом живееме в такава държава, щом законите са... Ето той член ще го поправите ли вие? Моля? Ако вземете властта, той член ще го поправите ли? 79. Щом като е за първи път, той така гласи. Той е такъв член ли е той? Еми да, така пише, 79. Еми... Така пише, като ви е за първи път. Еми нашата програма е такава, може че... Може да се отмени наказателното че... Който се е провинил. Това е закона в България, така че той по силата на закона, това ни е, българския това закон ни е невинен. Това е платформата. Щом някой се провини, от депутат ли е, съдя ли е, какъв е, на втори път, например... Ето, виждате го закона как и е. И веднага се отзовава. Да. Това е закона, който ще... Платформата ни, която... Трябва да се гласува, за да се изпълни тая платформа. Значи сега искате да кажете, че ние не сме, и вие потвърждавате, че не сме в демокрация, не сме правова държава, не сме собственици, няма на земя. Че какво вече да изборявам вече? Че тези, които казват когато истината... Когато правиш престъпление... Тези, които казват истината... Според закона, когато правиш и извършваш престъпление, даже и в големи размери, като вие за първи път, може да се разминете само с глоба. Просто не сте престъпник. Плащате 1000 лева и това е. А нищо, че сте, например, може да сте взел и 500 хиляди. Може да сте, да сте ощетил и 50 души. Но като вие за първи път, ето така пише във вас, в тая присъда. За него ли? Да. Не знам, но има, ето е присъдата, ако става просто. Ама присъда? Ето е присъдата, че 6 месеца трябва да лежи в затвора. Ама това е първа инстанция, то не се зачита, тая присъда на първа инстанция е отменена. Значи всички закони са така направени, закони, че да. Който си краде, да, и който да си граби, да. Е защитен. Точно. А който казва истината, да. Се озовава. Да. В съда. Точно. И съда го осъжда. Точно така. Еми сега трябва да се бориме. За него 1000 лева, за вида, а за вас, че сте разказал истината, глобата е колко? 5000 лева. Да, и 4000 последно. 4000 съм вече един път платил. Да, а сега нови 5000. Сега пак. Ако продължавате да говорите, ще има и още 5000. Значи 5000. Ще увеличават на тази. Да. Значи, с една дума... А вие ще престанете ли трябва да, да ви затворят устата? Да. Значи, това е цялата истина. Добре. И вие го доказахте сега, да. Че аз това дело не е общ характер, да. А това е политическо дело. Mm-hmm. А не, че окръжния съд го помилва за общ характер дело. Mm-hmm. А по политическо дело го помилва. Е, вие ще престанете ли да разказвате за... Георги Александров и неговите приключения. Аз го направих герой тук вече от колко да. Пъти се явявам. Е, добре. Стана много... Може би ако му се извините, той ще оттегли. Да му се извиним? Да. Боже, така, за какво съм го... Аз казвам истината. Значи като кажеш истината, трябва да се извиняваш. Да. Кой ме слуша да знае. Mm-hmm. Тръгнали да казва, да се търси правата и да каже истината. Преди да каже истината, трябва да се извинява и после да се. Еми да. Има съд. Ама аз... И решенията на съда казват, не се коментират, те се изпълняват. Еми сега как моята жена падна и ще изчупи прашена и за операцията давахме 7500 лева. И като вече пенсията ти е 550 лева и на мене ми е под 1000 лева,
не да му се извиняваме, трябва да ходим и да му чиракуваме ли трябва? Или какво трябва да правим? Да, да. Са като вземе да на хората земята, трябва да му отидем врата и освен да му застанем. И так, това трябва да се вече. И ми ще ставаме, що да правиме, за така да ли? Живееме. Наистина. Ако искаме да живееме, трябва да се вече... Ще си стиснете ли ръцете с него? С Георги Александров? Да. Ми, ние нищо преди не... Съда. Преди съда ще се сдобрите ли? Ама, защо ми задавате тия въпроси? Не ми питам дали няма да се сдобрите. Ей, сега разбирате, аз си прочетох, че той е невинен, той не е осъден. Той няма присъда, той не е нека ме съди, нека му осъжда, аз го прочетох. Моля? Аз ви го прочетох. Ама съда какво да... отменя присъдата, ето, нали видях? Ама България си играеме, кой се извини, да, че няма да бъде осъждан и кой се не се извини, че бъде осъждан. Аз не мога да разберем къде живеем. Значи няма, да държ... няма да се извините. И защо да се извинявам? Аз нямам никаква вина да се извинявам. Аз. За едно... Аз съм председател на пряка демокрация и си изпълнявам задълженията в общината. Да. Аз съм за свободни хора, за собственици на земя. Да. И затова бех и председател на Акционен съвет. Като председател, тук накрая ще кажем, забравих, вие не ме подсетихте, председател, заварих бригада Големо село, задължняла 9 милиона. А комисията, която определила делови капитал на собствена земя, беше 8 милиона. Задължняли са всички предприятия, с които са имали взаимоотношения. И това беше една поговорка, ще я кажем, това е змията, магарето и пропаста. Аз бях поставен на такова положение, че от друга страна комунистите разправят да протестират там, не, също мене, дигат такова заплахи и започнах, справих се с това председател. 4 финансови ревизии, чуйте ме, бабалдолци, а не тая манипулация на комунистите, където аз съм бил ликвидирал, аз съм бил продал кравите, аз 4 финансови ревизии ми излезнаха, ми наприха, като бех председател на Акционен съвет. От тия 8 милиона, 5 милиона дадох на собствениците земя. И всичките идваха и взимаха, кравите дадох за делов капитал, трактори, тия руски трактори там, да се кажат овехтели, раздадох, ама всички тия неща ги правих с търгове, с нотариус, с комисия, а получавах постоянно, това говоря, като дойдат избори това, и хората вярват, че аз съм ликвидатор, че аз съм продължава, толкова години минаха. Е, верно, така за се не мога да върнат вече, защото вече самото население няма нито животни, нито земята, пак ще им я взема втори път. След на 9-ти един път, сега е, че им я вземат втори път вече тая земя. И като председател на ликвидационния съвет се справих с... Бяха, да не казвам, за кражбите, изчезна цял бик, така да го кажем, който казвам, тази работа беше тогава на милицията. Аз милиция ги вигах, но полиция, после станаха уж полиция. Те да си вършат, да си тръжат. Карат ме мен, аз да обикалям с... да търсим бик. Да търсим, аз не работим в милиция. Два коня имаше в мало село, пазача, спешили, бил им там, не знам какво. Но тия два коня, ако се бяха продали, и седят, бяха една, струваха колко една лекова. Такива порода биха конете. Друго, всичко. Добре, господин Василев, пожелавам ви успех и изборите и в съда. Ай, в съда. В съда. Ими, в съда. Аз съм свикнал вече в Дупнишкия съд. Ето тук прочетох и това за 10 лева. Имам още други такива, където... Ими, това е, нали? Ето... Благодаря. Омръзнаме на избирателите.